Хебър срещу Берое. Това е матч, в който и двата отбори имат своята изключително ясна цел и тя е да се оцелее в FBET Лига посредством, т.е. без да си играе бараж срещу Спортив Слогия. Поради тази причина ние срещнахме преди матч с две фигури, които са важни и за единия, и за другия отбор, макар и по различен начин. Опитният Георги Вълчев срещу изключително младия, но все пак показваща страхотни качества Васил Василев. Давам им думата в следващите минути. Единайсет месеца след началото на първенството идва време и за финалното раздаване на картите, което този път е наистина с огромен залог. Трите двубоя от финалната шестица обещават много драма и непредвидим изход, а сякаш най-интересно ще бъде в Пазарджик, където Хебър посреща Берое. След двете си поредни победи играчите на Любослав Пенев запазиха живи шансовете си за директно спасение и избягване на финалния бараж с тим от втора лига. Изглежда, че Хебър навлиза във все по-добра форма в края на сезона, а това дава и необходимата увереност на играчите на тима за бъдещето. Доста скотихме колектива, ако мога така да кажа. Мисля, че и на терена така се показва малко или много. Започваме да показваме по-добри игри. Ще се повторя отново. Целта на Хебър е да останем в А група и до година евентуално да се изгради по-добър отбор и да се играе с малко по-спокойно, за да може да се показват по-хубави игри и да се зарадат хората от Пазарджик. Един от най-опитните играчи на Хебър, Георги Вълчев, успя да вкара своя първи гол за тима след пристигането си от Славия. Вълчев вече има опит в битки за оцеляване след престоя си в Ботевраца преди няколко години. Сега обаче предстои поредния напечен матч за Пазарджик Ли срещу колебливия тим на Берое. Дори при загуба Хебър ще остане на 14-та позиция и ще играе бараж, но амбициите на 32-годишния полузащитник, а и на неговите съотборници са далеч по-високи. Да, разбира се. Последния матч с Берое сигурно трябва да го изиграем на доста по-високо ниво от това, което беше днес. Може да го изиграем с една нотка по-голямо спокойствие, така да кажа. И да дадем максимума и да покажем една хубава игра и дай Боже да победим, за да зарадваме самите хора в Пазарджик. Пък независимо, в смисъл, ако останем директно в FBET Лига, ще е по-добре, но ако преди два месеца не питаха дали искаме да играем бараж, щяхме да щупим ръката на някой човек от здрависване, нали, за бараж. Така че апетит идва сягането, как се казва. Ако се стигне до успешна развръзка на сезона за Хебър, то това ще означава, че Любослав Пенев се е справил с най-голямото предизвикателство в своята кариера, както самия специалист заяви в първите дни от престоя си. Очевидно е, че съвместната работа дава резултати, а играчите ясно разбират какво е необходимо от тях за израстване – работа и работа. Трябва обаче едно последно усилие, както и благоприятна развръзка в другите два двубоя и Хебър ще бъде сигурен участник в FBET Лига и до година. По принцип не е моя работа да коментирам Интусин Пенев, но резултатите го показват. В крайна сметка това е важното, резултатите да го покажеш. Така че със сигурност си върши добре работата. Мисля, че ние се стараеме, на момент се получава, на момент и не. Но това е рецептата – работа, работа и пак работа. Съперникът Берое беше на няколко секунди от това вече да е спокоен за своето оцеляване в елита. Късен изравнителен гол на Пирин обаче направи така, че и старозагорци до последно да са в битката за спасение. Тимът на Николай Киров записа две поредни домакински равенства и сега ще имат трудната задача да не загубят в Пазарджик. Все пак светлия лъч в представянето на тима в последно време е едно 17-годишно момче на име Васил Василев. Младият талант от школата вкара своя първи гол в професионалния футбол, но в крайна сметка радостта от дебютното му попадение отстъпи място на разочарованието от пропуснатата победа. Доволен съм от моето представяне, от представянето на отбора. Борихме се до края на последната секунда дори, но малък шанс накрая свириха доспа и за жалост взехме само една точка от този матч. Толкова млади играчи трудно пробиват в родните тимове, но Василев изглежда изключително фокусиран върху своето израстване и тепърва ще приковава вниманието върху себе си. За близо 500 минути в елита той вече има гол и 3 асистенции и дава сериозна заявка да бъде със все по-основна роля в тима. Това е моята цел, да се представям колкото се може по-добре. От всеки мач се раздавам на 100% и вярвам, че ще успея.
И така, дали зелените от Пазарджик или зелените от Стара Загора ще бъдат по-щастливи след финалния им сблъсък, ще разберем в понеделник вечер. Едно обаче е сигурно – страстите ще са огромни, а драмата обещава да бъде наистина запомняща се. За да продължим мисълта на Георги Вълчев, нито една ръка не е пострадала при заснемането на този материал при здрависване, но Хебър може да избегне баража, колкото до Васил Василев, поздравление за него, защото вече два пъти е избиран за играч на матчи в срещи на Бароя, така че момчето се старае и ето, че това има резултат и може да бъде пример за доста други млади футболисти с работата, която върши. Но какъв пример са новините в двата лагера преди двубоя, който предстои? Двубой, който математиката е проста. Берой няма нужда да печели. Дори при равенство би запазил своята позиция в FBET Лига, но пък от друга страна Хебър си гарантира оцеляването с победа, защото в директните двубой с Зарали има предимство. Въпреки че двата тима ще бъдат с равен брой точки, но това е много сложна математика, защото 4 отбора дори могат да завършат с 32 точки, а Берой, т.е. Хебър вкара 6 пъти в последните два кръга, така че работата на Любослав Пенев очевидно си личи и той каза, че неговият отбор играе добър футбол. Какво случва в Берое? Едва ли Николай Киров е тренер, който ще излезе за равенство. Сигурно той ще се опита да спечели двубоя, но все пак Берое взе само точка от Хебър до момента през сезона. Спомняме си мача, който изиграха наскоро в Стара Загора, който Хебър спечели. Баленски, Челич и Гомес са наказани, а тима беше глобен с 14 000 лева и при евентуален бараж за оцеляване в FBET Лига няма да има публика зад гърба си, защото Берой беше наказан за един матч без привърженици по таязмото. Иначе Берой спечели само едно от последните 7 гостувания, така че не се намира в добра форма. Толкова около